И здравейте, хора! Днес ще играем на Том. Както виждате, и той снима. За първи път снимам на Том. Еми хора, падна. И не забравяйте да се абонирате и да лайкнете и да лайквате нашите видеа. Зданката. Днес съм зданката. И хора, имаме часа. Не, тя след 4 часа. И тръгвам. Еми продължаваме към играта. Кой си да си... Бегай, бе. Както чувате, има говорене. Добре. Нали сме лова, майка ми да, аз съм вкъщи. Преди бях много добър на Том, но не снимах. Защото хич не знаех за това приложение. Не, той не знае какво е YouTube. Не знаех. Нямаше YouTube канал, той като снима, като играеше. Не, като си направят просто имаш автоматично. И после ако искаш ще снимиш, нито го снимаш. Както виждате, както се чува малко ми брат вика. Да, вика. Не знаеш. Чувате някакви здрънчовци. Просто... мразя палните, няма да ходя никога вече. Тук е. Много умирам при палните. Чувате, че вика? Да. Много голям. Той яде едни топчета. В момента ребе малко. Спря да бъде. Най-вероятно... Видях се ли, че не можах да вкарам гол? Вау. Как е възможно? Роналдо някога изпуска. Котка Роналдо. Да видим. Венка. Ето не трябваше да се така. Не вече много. Искаме. Аз само един път съм видяла. Да.
Той изглежда много. Хора, наистина ми бъгна. Добре, продължаваме. Ще отворя тази реклама, за да се построя лъка. Аз съм стигал май до трето или пето ниво на тази къща. Не на тази къща, на другите герои в играта. Съм стигал много напред. И аз май съм минал, много силни. Аз май съм минавал Diamond. О! Добре, имаме 32 дни. Айде, отиваме при ясно. При другите пъти. Айде, именно го... Не, аз си говоря за другите пътянките. Аз май допълнявам съм. Без да исках стана това. Не съм. Възстанових се. Не, често. Дане! Топка. Ето, видяхте ли, пак не оцелих коша. Количките, яко. Стекнахте може да стекнем. Сама ще се направя цялата къща и ще стигна до втора. Ние вече няма стигна. Лоло. И аз го мина. А, не. Басейна не съм минала. Иначе цялата къща съм не минала. Басейна не съм. По-добре да взема и това.
О, няма да си. Ами кубу. Моето да. Аз съм богат. Чакай да си отидем. Сега съм богат. Колко пари? Взех 1300. Аз не знаеш, че бях с Аз съм взел играта. Сега като играя. Да, малко да си Да, не са смей, защото можеш да Аз не знам най-добре. Да, точно. Което е много добре. Добре, че ми звънна докато съм в пауза на видеото. Щях да я намеря. Продължаваме. Мале, виж колко пари. Напредем. Много. Нещо съм... Аре, правим много напреде. Стигнахме до бързо. Пръсъм, направо прото така. Наглям. И отидохме на следващото ниво. Така. Сега ще купим, докато не свърши. Килчетата. Хора, си качвам видеото. Да, отивайте да го гледате. Тот съм як. Мене гледайте да си. Не го гледай си, Иван. Що? Защото са. И то дори това е моето видео. Твоето е, аз казвам. Ти не си ще за моя канал. Как иде? Играя. О, да. И изигравам последна игра и почваме, защото нямам да мога да печеля. Тръгнахме. Няма да може да ги печеля. Дали ще успея? Не трябваше да иска видео. Игра. Да знаем, да прави 21 минутно видео и не да печеля. Той няма да може да спечели видеото, защото остана по телефона. Той толкова трудно няма да ми даде видео. Ама аз искам да има повече минути.
защото ти дадат повече пари. Няма да го качиш видеото стане. Това ще бъде от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте за нашите канали и лайкайте нашите видеа. Сега ще взема тези и ще спрем видео. Дано да успея да го кача. И чао!